съм на първи. Добре се сплитнахме, няма никакво значение. Бой ми ме следва само мен. Приспах един. Това е non-lethal граната, брат. Искам да умра. Добре. Аз нямам камера, Боби. Ще имам бриджинг шотгана. Аз ти си нагоре? Няма нищо тук. Ищи си ги. Добре. Значи излизам от тук. Ония дамът са... Заедно ли сте поне? Да. И че пак вади пушката и почва да стреля по вратата. Много уникално. Алек. Най-е.